Пейо Тотев Крачолов. Той е по-известен като Пейо Яворов и е български поет, символист, революционер и войвода на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Смятан за един от най-големите български поети. Започва да пише поезия още в ранна възраст и става известен със стила си. Отличава се със своята лирика, която изразява чувствата на любов, страдание и меланхолия. Най-известните му стихотворения са «На пръстена», «Стара песен» и «Ела, ела». Поезията му е пропита с трагизъм, породен от драматичния му живот, пълен с разочарования, част от които са решението на баща му да прекрати образованието му, смъртта на Гоце Делчев, смъртта на неговата любима Мина Тодорова и обвиненията в убийството на съпругата му Лора, които го довеждат до самоубийство. Неговият край остава тема на легенди и спорове, но въпреки това, Яворов е символ на българската поетична душа, чието творчество вдъхновява поколения читатели и поети.